Така, здравейте YouTube, аз съм Манчик и сега ще ти покажа моя Nether портал, който е супер шантав. Вижте го сега. Гледайте. Имам два Nether портала, телепортват на различни места. Ей, сега там е другия, само да ми зареди чанковите. Знам как спре това номер. На там капанчета съм правил, ще ви покажа някой от тях. Вижте ми Nether портала. Много е странен. Лесно се прави, ама ми е странен просто. Това нали епизод още не съм махнал тия рилси. Да, за кой ги махнах, къде сега ще трябва да правя капани. С подобни неща. Ето какво представляват. Един съм го направил така, това би чул, сам съм го направил. Другия е такъв. Нали е така. Някой ви идва, вие го закривате ето така. Пана и пада. И така, и това му е. Добре, сега ще ви покажа как да си го направите, но не че аз много го помня, да е. Значи ще ми трябва репитър, редстоун, обикновен и май това е всичко и санд колкото да пада или чакъл, ще изберете. И ето как се прави. Така съм да погледна отново за последно, че две блокчета и извините, че толкова се правя, може би ще го ускоря. Не, със сигурност ще го ускоря. Не, може би, но със сигурност. Е така, се го забавям, защото е такава далечина, при което задължително как се забавя. Да, бе, смятайте колко добре съм го скрил, че аз дори да не го помня как се. Да, тук вече кръгче и слагате пистаните. Няколко голям сме мали. Бищари. Видимо, ще ходите там. Изчакайте малко. Пак съм тук и продължавам с урока. 1, 3. Ще сложите редстоун на репитърите. Тук ще са... Сега ще направя с 3 репитър. С 3. Значи като стъпи просто сключвам. И затова. Опа, тук трябва да си седи за репит. За това. Таут. И сега ще стане кофти. Да. Що
стана, бе? Че бе, на къде е настроено това? Аха, сгрешил съм на къде с това. На тука. Опа. Защо? Да, вече се получи. Долу. Там. Ще сложа това блокче. Тук докато сложа останалите. И да, може си направите сколкото искате репитери. Ще направим с толкова. Ама са клипа да не е станал повече от 15 минути, защото иначе няма много получа за жалост. Така и слагате лава. Така 2 слоя или колкото искате. И за да го направите още по-гадно, ще може да сложите и пайжени. Аз това съм сложила на миналото. Ако някой падне, може това да го използвате за приятели. Сега ще взема сега блок, колкото да го покрия. Пясък и къде е сега пайжената. Ще покажа как работи и си спирам клипчето. Ето е пайжената, ето така, да му е кофти. Когато пада. И вече е готов капана. Може да не се остане някой. Видите е така пясък. Той няма да падне, защото това се брои пак. Защото ред само пак се брои си едно за блокче, няма да се личи. Така. И тук още правите. Не е така, колко някой да не се усъмни, че това е капан. Така. Сега си вземем това блокче. И така. Ще ви покажа как работи. И ето виждате, че отгоре това се затваря. И това беше всичко от мен YouTube. Надявам се клипа да ви е харесал. И лайквайте, коментирайте и ви виждаме.